Първия сезон от документалната поредица «Посредници между земята и небето» заедно научихме повече за развитието на християнската религиозна живопис през вековете. Запознахме се с различните течения в историята на иконографията и правилата, определящи богословските послания в ортодоксалните изображения на канонични сцени и светци. Разказахме ви за архитектурната символика на православните храмове. Потопихме се в смисъла на денонощния богослужебен кръг и ролята на молитвата в живота на вярващите. Разбрахме защо иконите биват изписвани в мълчание и с молитвена вглъбеност и ви срещнахме отблизо с някои от съвременните български зографи в различни кътчета на България. Станахме съпричастни на отдадеността и смирението, които изисква изработката на една икона, заедно с иконографите от Българско иконографско сдружение. Иконата за нас не е само работа, ами е и молитва, и изповед, и жертва. Всяка една икона е боговдъхновена и ръката на зографа е водена от Светия Дух. И погледнахме към етапите от нейното изписване не като на стъпки от занаят, а като на процес на общение с Бога, чрез който въплащаваме вярата си. Общение, в което всеки образ е символ и дори златото не е знак за земен разкош, а е еквивалент на божествената светлина. Онази, в която трябва да се огледаме, за да открием и самите себе си. Самото злато е светлоносен материал, отразява светлината. Освен това, чисто като материал, то символизира Царството Небесно, Царството Божие. И затова дори да остане иконостаса тъмен, непозлатен, царските двери винаги се позлатяват. Защото те символизират райските врати, през които се очаква този народ, който е в Наоса, Божия народ, да премине. Липсата на злато в иконата е свидетелство за бедност, за липса на светлина. А темата за светлината в иконата е много важна, защото тази светлина, която иконата ни предава, е светлината, която задава параметрите на човека. Година по-късно екипът ни отново е в Орешака на ежегодния събор на българските иконографи, който този път се провежда в самото сърце на Троянската света обител. Зад стените на манастира, там, където всъщност е и винаги е било мястото на зографите. Иконописците са организирали импровизираните си работни места по протежение на манастирския чердак и не се безпокоят, че работната атмосфера няма как да е като в истинско ателие. Защото тя носи в себе си нещо много по-силно. Духът на общуване и съборност, който всъщност олицетворява и духа на Христовата църква.
Докато иконографите работят, успяваме да поговорим с Димчо Димчовски, един от най-опитните сред тях и своеобразен двигател на иконографската общност, за пътя, извървян от сдружението през последната година. Последната ни среща измина една година. Ако трябва да направиш една равносметка за стъпките извървени и като сдружение, и като общност от хора. Общността се увеличава. То е видно това. Все нови хора идват. Да започна с хубавите неща. След това ще говоря за изложби, какво сме правили като работа. Първо, за тая една година имаме три бебета в сдружението. Три момиченца. Другата хубава новина, пак свързана с живота в сдружението, е това, че изтръгнахме от ноктите на смъртта Кирцът. Кирцът е един наш много ценен и близък брат, който много обичаме и имаше тежко онкологично заболяване. Слава на Бога, машините казват, че вече е изчистен. След няколко тежки операции, с разсейки. И всички вярваме, че този обрат при него стана след едно ходене до Атон. Преди няколко дни пак от сдружението направихме едно поклонническо пътуване по лошата част от сдружението. И то пак по настояване на Кирчо. Почти няма манастир тук в страната, който да не сме обиколили, където има чудотворни икони, да сме се молили за него. И слава на Бога, той вече не само здрав, но и работоспособен. И днеска е тук с длетото в ръка и си дяла бялата кост. Кирцата, както го наричат приятелите, а иначе Кирил Томанов, е талантлив майстор на миниатюрна резба и единственият източноевропеец, удостоен с членство в Английското кралско дружество на миниатюристите. Нямахме възможност да се запознаем с него при предишното ни гостуване на Иконографския събор, заради препятствията на боледуването, през които той е преминавал в онзи период. Но с огромно удоволствие правим това запознанство сега и не изпитваме нужда да си говорим за нещата, които са ни направили по-силни, защото не са ни убили, а си говорим за нещата, които Кирил Томанов умее и обича да прави от цялото си сърце. Защото е повече от ясно, че именно това да създаваш нещо с любов е най-истинското измерение на благодарността към живота. Казвам се Кирил Томанов и съм от представителите на дърворезбата в Българското иконографско сдружение, или по-точно на резбарите на миниатюрна дърворезба и резба върху кост. Ние сме няколко човека, вече 10 години се събираме и обменяме всеки обменя опит, защото тя е едно от забравените изкуства, специално миниатюрата, така ти първа се възражда. Интересът на Кирил Томанов към миниатюрната резба възниква преди около 2 десетилетия. И то не само защото майсторите в това изкуство се срещат все по-рядко в наши дни. Едно от представителните изкуства на византийската школа е миниатюрната резба върху кости, върху дърво. И в началото започнах с дърво, чимшир, но впоследствие преминах върху кост. Пятка е по... някакви по-елитарно като материал. Годините са го срещали с много учители, но дистанционно. По-скоро съм се учил от книги, от илюстрации, от нещата от музеите, които се намират. Почти нямаше хора, които да се занимават с миниатюра. Или ако някой се занимаваше, не. Така, между другото го е правил от резбарите и почти не съм виждал. И понеже не е имал възможността да попива занаят от друг действащ майстор, Кирил проправил пътя си в това специфично изкуство сам. С упорство, търпение и преминаване през множество експерименти. Така, аз бях един от, може би, първите, които само с това започнал се занимава.
имаме още членове на дружеството, които също се занимават с това и то почти само с това, много рядко с друго. И така даже почнахме да обменяме опит с тях, даже дори почнахме върху камъни да опитаме и да получават нещата. Отскоро с колегата му Милослав Манов експериментират и с резба върху камък. Може би не са от най-съвършените неща, но все пак приоткриваме нещата. Още повече, че миниатюрата е била и много така затворено изкуство. По-скоро е било присъщо на монаси. Рядко са е имало такава гражданственост, като иконографията. И почти е забравено, почти го няма и е трудно. Че майсторите на миниатюри сами изработват инструментите си, тези финни, подобни на миниатюрни длета или щихили, или не знам каква е думата. Почти всичките си ги правим сами. Поне ние тримата, с които се занимаваме, никой няма купешки. Такива той няма кой да ги прави. Вярвам, че всеки майстор си обича създадените от него неща като рожби, дори когато не са най-съвършеното нещо, защото те наистина се раждат в съавторство с Бога. Ако трябва по една ваша субективна класация да отделите едно или две неща, за които усещате, че сте вложили така едно парче повече от сърцето си, кои биха били те? Не знам. И всички са им в някакъв смисъл скъпи, защото всяка една работа влагаш нещо и като я видиш след време, си спомням. Почти няма работа, която като я видя да не си спомням за нея. Нали, може да съм я забравял, че някога съм я правил, но така случайно, ако ми се случи да я видя някъде, всичко ми изплува, всичко си спомням. Пожелаваме на Кирил Томанов да измайстори още много изящни творби, които да предизвикват възхита в зрителите и емоционални спомени в неговата памет на майстор. И се връщаме към разказа на Димчо Димчовски за новостите в живота на иконографското сдружение. Другите хубави неща, които се случиха, е няколко пленера, няколко изложби. Пленерите са в нашето село, нашата къща. Всъщност, фразата «нашата къща» не обозначава дома на Димчо Димчовски и съпругата му Антония в търновското село Гостилица, а е кодовото название на друг гостоприемен дом, предоставен от близък съмишленик за пленери и културни събития, които могат да се случват в дълбоката провинция, както шеговито се изразява събеседникът ни. Проблема с тая къща е тревожен, защото хора, които преди това сходили на други пленери и са си тръгнали на втория, третия ден, сега не може да ги изгони. И постоянно искат да питат кога ще има отново и отново и отново. И всеки от тия хора чувства това наистина като нашата къща, като едно прибежище, където може да се събереме, да поработиме, да поговориме, да се помолиме. Отец Сава винаги е с нас, отец Добромир, отец Лука от Руенския манастир и той е с нас. Аз съм почетен член на иконографското дружение. Много благодаря на тези творци, нали, на тези автори, тези майстори, които изработват много красиви икони, които свидетелстват за Христовото възкресение. И ми е радостно, нали, това, че ми дадоха възможност, нали, да и разказваме за Христос и за Възкресението, да служиме заедно, да наистина да бъдеме църква. Да можем наистина да намериме пътя отново към храма и към трапезата на Христос. А същевременно да обменяме опит до толкова, доколкото можем в техниките за изобразяването, за поставянето на златото и за другите неща, които се провождат, нали, изработването на една икона. За съжаление, животът на иконографското сдружение не е белязан само от светли събития.
С събратята си по призвание през 2015 година се разделя талантливият иконописец от Плевен – Момчил Мончев. Много ни е мъчно, но той е винаги с нас, дори некролога му беше с нас на Атон. Иконите му са сега в експозицията. Момчил си замина при един нелеп инцидент. Подпала се апартамента му и той задушен си замина и то два дни след завършване на последния пленар в гостилица. Но така, той си е с нас, живота продължава и Бог да го прости, момчето. Хубавите неща, които се случва в историята на сдружението и в живота, че стъпка по стъпка излизаме от света и влизаме там, където ни е мястото. Работата на иконописците е свързана с небето, свързана е с ангелите, свързана е с сонна на светците, с Царство Небесно, с Бог. Нашата работа, дори да работим в света, е насочена към Царството Небесно, към Бога. Отколешна мечта ни беше да бъдем там, където ни е място, да бъдем в църквата. И дядо Сиони е един изключителен свещеник, духовник, който много добре познава тегобите на света и в същото време потребностите, духовните на хора като нас ни приоти в манастира. Това е следващата стъпка за преминаване от сдружение в братство. Защото в едно сдружение могат да членуват хора, които занаята ги обединява, общите интереси ги обединяват, изкуството ги обединява. Но само братството може да ги направи истински хора. Защото всеки от нас носи образа на Христа в себе си. И когато се обръщаме към този образ, един към друг, ние чрез този образ сме братя. В света хората, които работят в една или друга област, в един или друг занаят, малко или много си завиждат. Единият може повече, другия може по-малко. Но при истинското братство завист няма. Има взаимопомощ. И тук ще дам един пример, който не е мой. Разказа ми го един атонски монах, когато му разказа какво правиме в сдружението и какви са ни целите. И той каза, вие сте като да вземеш огън от друга свещ. Свещта, от която взимаш огъня, не намалява от това, че си дава от пламък. Но вече имаш два пламъка и светлината е два пъти по-силна. Това е огъня на братството. Предаване на този огън, който не бива да изпускаме. За радост, общността на съвременните български зографи намира много последователи, които да запазят и умножат пламъка на огъня. Слава на Бога, че има много млади хора, които идват в сдружението, попълват знанията си, макар в началото чисто технологично. Има хора, които идват, за да използват сдружението, като надяват се, че им осигури пазари. Но с времето плявата си отпада, те, които са дошли да откраднат някоя техника, някоя хватка в занаята, решават, че са научили всичко, че са си самодостатъчни. Заминават си, но в края на краищата истинското, това, което гори и което ще даде плод, истинското зърно, остава тук. И можете да видите, като
където снимате долу експозицията. Там най-добре ще проличи ония план, който е запален, който работи и свети. Най-добре можеш да познаеш човека по работата му и родителите по децата. Защото всичко другото е самота. Ада не е огнени пламъци, смрад на сяра. Ада е самота. Човек да не е причастен, да не е съпричастен, да не е в общение. Затова след света литургия взимаме свето причастие, за да сме заедно. Заедно с Спасителя. А когато сме заедно и с един с друг, той е сред нас винаги. Не мога да не те попитам за иконите, създадени от студио Димчовски, от теб и Тони през последната година. Те не са създадени от нас, ние сме само с автори. Но Господ помага, защото сега като се обърнем, се чудиме как сме могли да направим такова нещо, което е абсолютно доказателство, че не сме го направили ние. Ние сме само съработници от това нещо. Факта, че не пострадахме, че нямаме контузии, че не ослепяхме, че не ни болят ръцете, че нямаше травми, е свидетелство за това, че е било с Божия помощ. Ние сме съработници. Ние не сме автори дори. Са автори. И то по Божие допущение и по Божията милост. Затова, като ме питат как съм, казвам, че съм по-добре, отколкото заслужавам. Бъдете с нас и в следващите два епизода от документалната поредица за православна култура «Посредници между земята и небето», в които ще ви запознаем и с чуждестранните гости, които уважиха с присъствието и изкуството си ежегодния Български иконографски събор. А те идват от Брашов, Румъния. My name is Roxana Maria Bacano. Казвам се Роксана Мария Бакано. От Брашов, Румъния съм. Рисувам от дете и много харесвам изкуството. А сега от 10 години се занимавам с рисуване на религиозно изкуство, стенописи и икони върху дърво и стъкло. Изобщо различни техники на религиозна живопис. От Санкт-Петербург. Казвам се Георги Панайотов. Роден съм в Беларус. След това живях в България, затова знам български, баща ми от България. После отидох да уча в Русия и в Санкт-Петербург завърших академията. И сега имам щастието, удоволствието и честта да бъда поканен на събранието на Българското иконографско сдружение. И от великолепната Флоренция. Италианският професор Винчи Гуера, който е един от най-добрите специалисти на мокро фреско и е преподавател в Флорентинската академия. Той е тук с екипа си от 7 човека. Калоджеро Саверио Винчи Гуера. Името му е антично. Калоджеро означава на български калугер. А Винчи Гуера означава победител във война. Той е преподавател по живопис и фреско. Единствения, който практикува тази техника във Флоренция. Освен всичко друго, той се занимава и с абстрактно изкуство. Като цяло е всестранно развита личност, невероятно харизматичен, както казахте, истински учител. Защото за да пресъздадеш богословието в Багри, безспорно трябва да носиш в сърцето си вярата. Но освен това е нужно да имаш добър учител до себе си, който да ти покаже как да я изобразиш и споделиш с другите.